Съществуват 5 компонента на щастието. Първия, това е здравето. Когато човек се разболява, тогава започва да го цени, но само докато е болен. Втория, това е безопасността. Когато човек се окаже в опасност, той започва да изпитва стрес и не може да контролира правилно своите действия. Третия, това е свободата. Тя е като въздух. Ние я забелязваме, но когато се окажем прекалено заети, започва много да ни липсва. Четвъртия, това са любимите ни хора, които са около нас. Когато са до нас, ние не обръщаме внимание на това. Може даже да им повишим тон, дори да ги обидим. Но в момента, в който не са до нас, започваме да чувстваме празнота. Петия, това е любимата работа или хоби. Когато любимата дейност няма, то тогава чувстваме безсмисленост и скука, липса на мотивация. Липсва ли един от тези фактори ви гарантира нещастие?